консултации. Първоначално искахме хеликоптерната площадка да е тук и щехме да загубим цялото това пространство. И сега то ще освои да може да стане паркинг и ще има детска зона. Детска площадка, много хубаво детска площадка. Тук ще се посрещат пациентите, родителите, консултации, информация. И от тук ще ги разпределяш и въпроси.